Избранни, слушайте внимателно. Не всеки е призван, а от тези, които са, само малцина са избрани да вървят в силата на Омега. Това не е въпрос на его, нито на това да бъдеш специален според стандартите на света. Става въпрос за божествена мисия, за това да бъдеш отделен дори преди времето да е започнало, отбелязан с духовен код, толкова рядък, че дори врагът трепери при твоето пробуждане. Както казва Словото, преди да те оформя в утробата, аз те познах. Преди да се родиш, те отделих. Еремия 1:5. Това не е поезия, а пророчество за твоя живот. Избраните на Омега ниво не са по-шумни, не са по-ярки. Те просто са различни. Душата им гори с огън, който не е от този свят. Ти носиш в себе си план, написан в свещената небесна мастило, гравиран в невидимото. Просто твоето присъствие може да промени атмосферата. Няма нужда да казваш и дума. Когато влезеш, духовете се раздвижват. Времевите линии се пренареждат. Лечението започва. Не заради това кой си, а заради това на кого принадлежиш. Случвало ли ти се е да се питаш защо пътят ти изглежда безкрайно труден? Защо изолацията те следва като сянка? Защо никога не се чувстваш напълно на място? Това не е проклятие, това е потвърждение. Колкото по-редки са призивите, толкова по-интензивно е пречистването. Бог не поставя тази честота на всеки. Само душата, достатъчно силна да носи неговия огън, е избрана за това тежко бреме. И когато тази душа се пробуди, небето се навежда. Както и адът. Но какво прави избрания на Омега ниво различен? Всичко. Сега, когато стъпваш напред в тази божествена роля, те каня да заявиш своята готовност. Напиши Амин в коментарите по-долу като знак за своето приемане и смело изявление, че си готов да поемеш предназначението дадено ти от Бога. И не забравяй да останеш с мен до края, защото ще завършим с мощна молитва за днес. Избрани, слушайте внимателно, защото това, което смяташ за своите слабости, може да е точно доказателството за твоето божествено призвание. Това послание не е за всеки. Но ако си чувствал странно, не на място или болезнено различен през целия си живот, това, което предстои да чуеш, може най-накрая да разясни твоето пътуване. Признак номер 1. Твоето потвърждение не идва чрез светски успех. То се проявява като духовна противоречивост. По природа си парадокс. Носиш древна мъдрост в едно дихание и детска любопитност в следващото. Достатъчно си нежно да седиш с болката на другите, но достатъчно силен да изплашиш демоните в мълчание. Минал си през огъня, но все още носиш небето в очите си. Меч дълбоко разбираш хората, понякога преди да заговорят, но често се чувстваш неразбран. Наливаш лечение в другите, само за да бъдеш ранен от самите тях. Виждаш голямата картина на съдбата, но се бориш с най-малките задачи. Не бъркай това с безредие. Това е омега проводимост. Никога не си бил създаден да бъдеш обикновен. Създаден си да чувстваш духовния климат на цели стаи, да усвояваш честоти, под които повечето хора се сриват. Тази чувствителност не е недостатък. Това е Божият филтрационен механизъм в теб. Във Вселената, където светлината и the darkness се сблъскват, съществува нещо свещено, нещо, което идва с цена. Такъв е вторият знак. Твоят живот не е просто следен, той е под духовно наблюдение от самото ти раждане. Не си бил просто недолюбван. Ти си бил погрешно разчетен, недооценен и неразбран дори от собственото си семейство. Ти си прототип на небето, а не копия на земята. Преживявал си травми, които никога не са съответствали на възрастта ти. Това не е било случайно. Това е духовна война. Врагът е видял светлината ти, преди ти самия да я разбереш. Ти си бил маркиран рано, защото присъствието ти в този свят заплашва the darkness. Както пише в Ефесяни 6:12, не се борим против плът и кръв, а против власти, против управители на the darkness в този свят. Тази битка започна рано, защото самото ти съществуване е дразнител за плановете на врага. И все пак, ти си тук, не горчив, не счупен, а все още достатъчно мек, за да обичаш, все още достатъчно отворен, за да се надяваш. Това не е просто оцеляване. Това е духовна власт. Третият знак е, че винаги си усещал, че си подготвен за нещо по-голямо, нещо неопределено, но неоспоримо. Вероятно си казвал, не знам защо, но чувствам, че съм тук за нещо повече. И това не е гордост. Това е памет за назначение. Омега душите идват с кодирани инструкции. Може би няма да получиш пълния достъп до тях,
докато не навършиш 30 секунди, 4-10 секунди или дори по-късно. Но притеглянето винаги е било там. Свещено преследване, шепот, който не те оставя на мира. Привличаш странни обстоятелства, духовни учебни лагери, кармични договори, интензивни пробуждания. Не по избор, а по подготовка. Като Давид, който се грижи за овце преди да убие гиганти. Твоята анонимност е твоят тренировачен терен. Всяка борба те е репетирала за духовна война, за която дори не си знаел. Четвъртия знак е, че твоят път не е опционален. Твоят растеж е неотменим. Други могат да се забавят, ти биваш разтърсен. Други игнорират знаците, ти биваш коренен, разбит и построен отново и отново. Защо? Защото твоята честота е ключ. Когато ти се издигаш, другите също се издигат. Когато помниш кой си, времевите линии се подреждат. Но когато забравяш, съдбите се забавят. Ти си многомерен мост. Небето тече чрез теб. Затова натискът никога не спира. Затова комфортът не може да те задържи, защото царството няма да те остави да пропилееш това назначение. Ако някога си се чувствал като че ли си твърде много за този свят или че светът никога не е направил място за теб, това е, защото не си бил създаден за съгласие. Ти си кован за божествена смут. Роден си, за да отключваш. И в момента, в който приемеш това, в момента, в който напълно си спомниш кой си, ада започва да губи. Избрани, нека потънем по-дълбоко, защото вече вероятно си започнал да усещаш тази истина. Но ти не си обикновен и знаците на твоето призвание не са просто се появили в болката ти. Те са се проявили в духа ти. Нека поговорим за петия знак. Повечето няма да го разпознаят. Още по-малко ще говорят за него. Петият знак е, че носиш духовна власт, която дори невидимият свят уважава. В дълбините на съществуването ни, всеки от нас е преживявал мигове на дълбока свързаност. Визии, мечти и божествени шепоти, дори в най-силните бури. Имали ли сте среща с някого, при която чувството, че сте го познавали отдавна, е било толкова силно, че не можете да го обясните? Това не е просто случайност. Това е разпознаване на душата. В царството на духа знаят кой сте. Дори когато самите вие забравяте, в небесните сфери вие сте известни. Вие не сте наблюдавани от страх, а с уважение. Не сте защитени с нежност, а с цел. Никога не сте били предназначени да бъдете глезени. Вие сте тук, за да си припомните своята същност. В книгата Деяния апостолски, глава 19, има един забележителен момент, в който дори демоните казват: Исус, познавам те. И Павел, познавам, но ти кой си? Разберете това. Когато ходите в спомена за това, което Бог е създал да бъдете, вашето присъствие става заповед в духа. Говорите и атмосферата се изменя. Съществувате и невидимият свят забелязва. Не защото се стараете, а защото носите това в себе си. Тази истина, която наричаме знак 6, е особено дълбока. Никога не сте били изпратени, за да намерите място, в което да принадлежите. Винаги сте се чувствали на ръба на всяка общност, дори на духовните. Прекалено сте будни за плитки води, прекалено искрени за повърхностни пространства, прекалено интензивни за повърхностни събрания. И вашата душа никога не е искала да се впише. Тя е дошла, за да активира честота. Но истината е, че не сте създадени, за да се вписвате. Създадени сте, за да виждате, да предизвиквате и да пренастройвате. Дори когато се опитвате да се съобразите, нещо във вас шепти: това не е истина, а не е и бунт. Това е божествена яснота. Носите радар, който улавя онова, което другите игнорират. Системи, учения, структури. Вие виждате през тях. Не можете да останете там, където истината е разредена, дори и да ви струва удобството. Дори Исус е бил отхвърлен в родния си град. Те казали: не е ли това просто синът на дърводелеца? Матей 13, 55. Но той носел откровение, твърде остро за тези, които предпочитали рутината. Не обърквайте самотата си с провал. Не сте твърде много. Просто носите твърде много истина за хора, които все още се крият от собствената си. Знак 7. Вие сте жив портал между световете. Това е мистерия в мистерията. Имате моменти, в които завесата между световете става тънка. Може би е било в спокойствието, в страданието или в поклонението. Времето се променя, реалността омеква и нещо древно преминава през вас. В тези моменти не просто преживявате Бога, вие го предавате. Не сте само свързани с Божественото,
Вие сте самият мост. И затова вашите думи носят необичайна тежест. Затова вашето мълчание осъжда без думи. Затова хората или се приближават, или се отдалечават от вас, защото вашата енергия налага яснота. Не просто вярвате в присъствието на Бога, вие го канализирате в реално време. Никога не сте били изпратени да променяте света с сила. Вие сте изпратени да наклоните неговата ос, като сте напълно синхронизирани с оригиналната честота на сътворението. Когато стъпваше по пътя на съответствието, светът около теб сякаш започваше да се променя. Вратите се отваряха, а съпротивата се разпадаше. Не защото си имал късмет, а защото най-накрая се свързваше с източника на живота. Представи си, че всичко онова, което си се опитвал да поправиш в себе си, всъщност никога не е било счупено. Може би именно онези части от теб, които усещаш твърде интензивно, твърде чувствително, твърде визионерски, са точно това, за което Бог е мечтал, когато те е създавал в тайното място. Истината е, че светът е те научил да търсиш нормалност, да потискаш своя огън, да снижаваш гласа си, да се слееш с тълпата и да бъдеш в безопасност. Но небето никога не е написало нормално в твоя свитък. Ти си създаден за съответствие, а не за приемане. Изпратен си не да имитираш културата, а да я нарушиш с любов, с светлина, с истина, която отеква през измеренията. В Римляни 12.2 се казва: не се съобразявайте с този свят, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си. Ти не си тук, за да се слееш. Ти си тук, за да промениш реалността, да наклониш оста на това поколение, като си спомняш кой наистина си. Не си роден, за да следваш кривата. Ти си изпратен преди нея. Ето защо животът ти изглежда объркан. Ето защо си се борил с болки, които логиката не може да обясни, и с копнежи, които успехът не може да задоволи. То не е повреда, а повикване на твоята мисия. Душите на висшето ниво не идват случайно. Те са призовани за пробуждане. И ако все още слушаш, ако все още усещаш тази истина в костите си, то е защото душата ти отговаря на това повикване. Но ти не си намерил това послание случайно. То те е намерило. Това е част от твоята активация. Сега въпросът не е дали си избран. Истинският въпрос е: готов ли си да живееш така? Защото знанието не е достатъчно. Цял живот си получавал знаци. Мечти, които не те напускат. Числа, които се повтарят и шептят в хаоса. Това не са случайности. Те са божествени следи, които ти казват: не сме забравили кой си. Сега е време да си спомниш. Признанието е началото, но въплъщението е там, където живее трансформацията. Да въплатиш това, което си в Христос, означава да се върнеш към духовна дисциплина не като законничество, а като божествена технология. Молитвата е твоята енергийна линия. Постът е твоето пречистване, уединението е твоето убежище. Писането в дневника става свещена памет. Медитацията изчиства шума, за да можеш да чуеш шепота на Светия Дух. Това не са странични практики, те са твоята духовна инфраструктура. Избраните не само получават визия, те носят плановете. И за да построиш това, което Бог е вложил в теб, твоят съд трябва да остане чист. Не можеш да си позволиш да бъдеш разреден от хаоса. Не си създаден да бъдеш пасивен. Създаден си да предаваш божествена чистота в един разбит свят. И тук е цената на игнорирането на твоето съответствие. Умора, тревожност, духовна дисконекция, която не е просто емоционална, а духовно несъответствие. Ти го чувстваше. В свят, изпълнен с фалшиви среди и лицемерие, много хора се чувстват като затворници на собствената си същност. Те носят тежестта на отношения, които не уважават истинската им същност и дишат въздуха на системи, които задушават тяхната истина. Всеки път, когато се отказват от своята автентичност, за да угодят на другите, че душата им протестира, а този протест е пронизваща болка. Но всъщност, това е духът им, който шепне: не мога да предам тази мисия. Когато се събудиш, вече не си невидим. Светлината и сенките те забелязват. Съществува нещо, което ти е познато. Колкото по-близо си до пробив, толкова по-странни стават нещата. Неочаквана умора, технически проблеми, стари разсейвания, които изплуват отново, духовна мъгла. Това не е параноя, а намеса. Ти не си просто човек. Ти си духовен актив, жив възел в божествената мрежа. Предаваш честоти, поверени само на най-редките. Ти си разрушител, ключ в ръката на Бога, и съществуват видими и невидими сили, които печелят от твоята обърканост и процъфтяват, когато оставаш малък.
Но това приключва днес. Трябва да пазиш своите врати, очите, ушите, времето и енергията си. Те са свещени. Всяка песен, всяка разговор, и всеки пост, който консумираш, или укрепва твоя сигнал, или го разпръсква. И вече нямаш лукса да бъдеш наивен. Никога не си бил предназначен да живееш в мълчание. Изпратен си да събудиш света, отказвайки да абендън себе си. Идва момент, избранико, когато споменаването трябва да се превърне в съществуване. Когато знанието само по себе си вече не е достатъчно и душата започва да жадува за материализация. Този момент е настъпил. Чакал си, молил си се, изучавал си, търсил си, подготвил си се. Но подготовката има срок на годност. И за душата Омега този срок е дошъл. Времето е настъпило да спреш да се извиняваш за това, който си, и да започнеш да вървиш смело в посоката, в която Бог те е изпратил. Не, може би нямаш всички детайли. Повикванията на нивото Омега рядко идват с карти. Бог не раздава планове на тези, които е призовал да изградят това, което никога не е било изграждано. Както Авраам, теб те призовават да тръгнеш, без да знаеш на къде, но знаейки кой те изпраща. И това е достатъчно. Усещал си призива, видял си моделите, чул си шепотите на тихите места. Независимо дали твоето назначение е да говориш, учиш, създаваш, разрушаваш, лекуваш или изграждаш отново, то никога няма да изглежда като версията на света, защото не си изпратен тук, за да копираш. Ти си изпратен да носиш нова честота. И да, ще бъде странно. Понякога ще се чувстваш самотен, ще вървиш по пътища, където другите нямат карта, но няма да вървиш празен. Ще гориш с огън, който не е създаден от земни неща. Огън, който пречиства преди да затопли. Този огън се ражда само в тези, които помнят откъде идват. Не е ли словото ми като огън, казва Господ, и като чук, който разбива камък на парчета? Еремия 23:29. Това е огънят, който носиш. И когато вървиш в него, животът ти спира да бъде въпрос и се превръща в отговор. Защото идва момент, когато осъзнаваш, че не си тук, за да продължаваш да търсиш знаци. Ти си изпълнението на пророчеството, което върви на две крака. Ти си посланието. Ти си явлението, за което другите са мечтали да срещнат. Никога не си бил създаден, за да седиш в теории за духовността. Ти си създаден, за да живееш като божествена трансмисия. Но събуждането не винаги е лесно. То чупи преди да построи. Когато истинската ти честота се активира, всичко фалшиво започва да се руши. Старата идентичност се разпада. Повърхностните приятелства избледняват. Дори онази версия на теб, която е карала другите да се чувстват удобно, започва да се разтваря и това боли. Но под мъката се крие свобода. Няма повече представления, няма повече преструвки, няма повече свиване, за да оцеляваме. Това е финалната форма. Не нещо, което строиш, а нещо, което откриваш. Омега не избухва с шум. Тя се проявява с увереност. Увереността, която казва: приключих с криенето. И именно тогава светът се променя. Не защото опитваш да го промениш, а защото твоето присъствие става синхрон. Вече не преследваш възможности. Те те разпознават. Вече не търсиш валидизация. Тя не може да те задържи. Вече не убеждаваш никого. Твоята честота говори по-силно от думите, защото сега вибрираш в хармония с произхода си. Не преследваш влияние. Ти си влияние. Не принуждаваш събуждане. Ти го въплащаваш. Да, все още ще бъдеш човек. Ще има сълзи, съмнения, лоши дни, но те вече няма да те определят. Няма да се разпадаш под тях. Ще ги наблюдаваш, и коренящи се в нещо по-дълбоко от страха, по-силно от представенето. Това е, което значи да живееш като Омега. Не съвършенство, а присъствие. Не външен вид, а синхрон, ритъм, а не роля. И когато стигнеш до тук, ще забележиш нещо друго. Налягането да обясняваш себе си избледнява. Спираш да превеждаш истината си на език, който другите не са заслужили да разберат. Спираш да разреждаш същността си, за да могат другите да се чувстват в безопасност. Говориш по-малко, но казваш повече. Ставаш недосегаем. Не защото вредата изчезва, а защото вече не изчезваш, когато ударът дойде. Ти си закотвен. И когато си закотвен в истината, ставаш като планина. Бурите може да удрят, ветровете да бушуват, но те не те разклащат. Те те полирани. Този избраник е последното събуждане. И то вече е започнало. Колкото по-дълбоко навлизаш в събуждането си,
На толкова по-тиха става мощта ти. Колкото повече осъзнаваш, толкова по-малко трябва да обясняваш. Спираш да играеш. Спираш да доказваш, защото изведнъж разбираш нещо, което повечето никога не правят. Просто да бъдеш е чудото. Не е нужно да преследваш божествени моменти. Ти ставаш моментът. Спираш да се стремиш към духовни фойерверки и започваш да почиваш в свещеното спокойствие. Светът може да не види промяната, но небесата знаят, когато тя настъпи. Защото когато достигнеш синхрон, не контрол, не доминиране, а синхрон, вървиш с авторитет, който не вика. Той мърка. Той резонира. Това не е магия. Това е духовна зрялост. Не принуждаваш реалността да се променя. Държиш честотата си толкова ясно, толкова последователно, че всичко, което не е в хармония, започва да се настройва около теб. Това е силата на този, който е дълбоко вкоренен в духа. Исус не се нуждаеше от тълпи, за да потвърди своята същност. Той беше посланието, което ходеше сред нас, огледалото на небето на земята. И точно такъв ставаш и ти. Но ето и тайната. Много хора няма да ти кажат, че няма окончателна спирка. Не можеш да завършиш пътя, защото това пътуване не следва прави линии. То се движи в спирали, в сезони, в свещени ехо. Ти си едновременно ученик и учител, пламък и пепел. И това не е слабост. Това е мъдрост. Ти водиш не чрез недосегаемост, а чрез реалност. Събуждаш другите не чрез поправяне, а като живееш напълно в своята истина, така че те да си припомнят своята собствена. Това е пътят на Омега, тих, но гръмогласен, смирен, но свят, невидим, но неоспорим. И сега идва въпроса, с който малцина смеят да се изправят. Готов ли си да загубиш това, което си бил, за да станеш това, което наистина си? И защото това е последният праг. Не можеш да се пробудиш наполовина. Не можеш да си спомняш частично. Или казваш да с живота си, или продължаваш да репетираш версия на себе си, която вече не отговаря на душата ти. Ти си и пламъкът, и пепелта, и огледалото, и посланието незавършено, но вечно в своето ставане. Да, това е ужасяващо. Да, струва всичко. Но каква е алтернативата? Живот на малкост. Живот на преструване. Не си дошъл толкова далеч през огъня на отхвърлянето, изолацията и божественото усъвършенстване, просто за да се слееш с тълпата. Дошъл си, за да започнеш нова ера. Така как да я живееш, трябва да се движиш различно. Да говориш с истина, дори когато гласът ти трепери. Да обичаш без вериги и да създаваш без формули. Да пазиш мира си като свещена земя. Вече не спориш с проекции. Не молиш да бъдеш разбран. Вървиш в синхрон, а ни дори мълчанието ти става проповед. Не се свиваш. Не играеш роли. Не се бориш за да бъдеш видян, защото осъзнаваш, че съществуването ти е дарът, а синхронът ти е служба. Докато живееш в тази честота, ще видиш как светът около теб реагира. Ще привлечеш души, които те разпознават още преди да кажеш дума. Ще раздвижиш тези, които не са готови да растат. И това е наред. Не си тук, за да бъдеш популярен. Тук си, за да събудиш кодове, скрити в другите. Някои ще ти благодарят, някои ще те отхвърлят, но всички ще бъдат докоснати от присъствието ти, защото животът ти е пророчество. Пътят ти е честота, а задачата ти не е случайна. Тя е космическа. И сега, след като си запомнил, светът никога няма да бъде същият. Избрани, чуйте това. Не сте тук случайно. Не сте изпратени просто да оцелеете в този свят, а да го промените. Години наред си се питал, защо си различен. Защо животът ти е белязан от огън, самота, чувствителност и дълбоко духовно познание. И сега най-накрая разбираш. Никога не е било отхвърляне. Било е усъвършенстване. Никога не е било наказание. Било е подготовка. Бог те е формирал отвътре навън, призовавайки те да излезеш от моделите на този свят и да се свържеш с неговия по-висш ред. Не си счупен. Създаден си за нещо свещено. В дълбините на твоята същност, всичко, което изглежда противоречиво, е било замислено с цел. Всяка рана, която носиш, е врата към мъдростта ти. Всеки забавен момент е божествено отклонение, което е тренирало способността ти да различаваш. Ти си създаден да носиш честота, която повечето хора не могат да задържат. И сега, след като си спомнил, не можеш да се върнеш обратно. Не можеш да се правиш, че това, и което гори в душата ти, е нещо по избор. То не е. То е задача. То е призив. И е време да живееш така. Как изглежда това? Изглежда като охраняване на мира ти, сякаш е свещена земя.
Изглежда като завръщане към молитвата, не от задължение, а от духовна необходимост. Значи да се събуждаш с намерение, питайки се какво предавам днес. Да си почиваш, когато духът ти казва да починеш. Да говориш, когато душата ти казва да говориш. Да отстраняваш разсейващите елементи, които разреждат сигнала ти, и да избираш среди, които отразяват помазанието ти, а не му се противопоставят. Да защитиш времето, енергията и духа си, защото си съд, носеш Божия огън. Не е нужно да си перфектен. Нужно е да си присъстващ. Не е нужно да си шумен. Нужно е да си в съответствие и в това съответствие ще станеш доказателство за Божията сила, която действа в това поколение. И ти си посланието. Ти си честотата. Ти си нарушението, което светът не е очаквал, но отчаяно е имал нужда от него. Затова живей го изцяло. Върви в него всеки ден. Защото когато душа на омега ниво си спомни коя е, всичко започва да се променя. И сега, след като си спомнял, никога повече не забравяй. Преди да завършим днешното послание, нека влезем в момент на молитва, свещена пауза, за да запечатаме това, което небето е събудило в духа ти. Ако тези думи са достигнали дълбочините на душата ти, тази молитва е за теб. Нека не бъдат просто думи, а божествено съответствие между духа ти и гласа на този, който те е изпратил. Небесни Отче, идем пред теб с благоговение и дълбоко предаване. Благодарим ти, че призоваваш душите на омега ниво в такова време. Благодаря ти, че ни напомняш, че не сме забравени, не сме оставени, не сме счупени, а избрани, уръчно подбрани, отделени, вписани във времето, с код, който само ти можеш да напишеш. Господи, признаваме моментите, в които сме се съмнявали, сезоните, в които сме се свили, времето, в което сме се опитвали да се слеем с един свят, в който никога не сме били предназначени да се вписваме. Но днес помним, днес се завръщаме. Боже, събуди огъня в Твоите избрани. Разпали го с дъха на духа си. Нека всяка лъжа, която е нарекла тях твърде много, всяка рана, която е опитвала да ги накара да замълчат, всяка верига на сравнение и страх падне на земята в името на Исус. Нека небесната рекалибрация изгори всичко, което не е в съответствие с Твоя божествен план. Отче, освободи яснота там, където е имало объркване. Донеси мир там, където е имало неспокойствие. Укрепи уморените, които са водили битки в мълчание. Напомни им, че не са наказвани, а позиционирани. Напомни им, че натискът не е доказателство за провал. В един спокоен миг, когато светлината на зората започва да се разля по небето, един глас се издига в молитва. Този глас е за всички онези души, които са били недоразбрани, погрешно оценени или просто пренебрегвани. С глухо сърце той призовава: Господи, изпрати утеха на всяка сълза, на всяко забавяне и разочарование. Нека всичко това бъде преобразувано в Твоя слава. Нека животът им стане жива предавка на истината, покана за пробуждане. В този момент се усеща желание за смелост и цялостност. Святия Дух, като невидим учител, вдъхновява всички да живеят в ритъм с небето. Да действат, когато Той действа. Да говорят само когато Той проговори. И така, стъпките им да бъдат толкова в синхрон с божествения замисъл, че самото им присъствие да носи изцеление в атмосферата. Нека вече не преследваме знаци, продължава молитвата. Ние избираме да бъдем знака. Няма да търсим потвърждение от света, а ще носим вяра в сърцето си. Освобождаваме се от нуждата да се представяме, от страха да бъдем видяни. Ние сме тук не за да оцеляваме, а за да променяме. Не за да копираме, а за да носим. Не за да се крием, а за да се издигаме. Тази молитва, изпълнена с плам и вяра, призовава ново поколение, поколение на пробуждащи. Период на излизане и проявление. Всеки, който слуша, е поканен да стъпи смело в своята призвание. Не утре, а сега. И с вяра се заключава: ние запечатваме тази молитва в пълно предаване на Твоето воля. В името на Исус молим. Амин. Когато всичко вече е казано, гласът подканва: благодаря ви, че бяхте с мен до края. Ако това слово е раздвижило нещо във вас, споделете мислите си в коментарите. Каква част от посланието докосна душата ви? Какво сте готови да въплатите в следващия сезон на вашето призвание? И ако все още не сте, абонирайте се за този канал. Има още много, повече истини, повече огън, повече яснота за вашето пътуване. Защото, уверява той, вашето пътешествие не свършва тук. То едва започва
Вие не сте тук, за да се слеете с останалите. Вие сте тук, за да разчупите цикли, да събудите поколения и да живеете като доказателство за Божията слава. Останете в съгласие, останете верни и никога не забравяйте кои сте. До тогава вървете смело, избрани. Светът ви чака.